Здравейте и добре дошли в новото видео. Днес е събота и денят преди Велик ден. След малко с децата ще започнем да бладисваме яйца. А утре планът ни е да посетим българското посолство, тъй като ще има среща на българите и с децата ще отидем този път. Първо обаче бих искала да ви покажа някои мои покупки от козметичните магазини, които направих тази седмица. Те не са много, съвсем мъничко са, но искам да ви ги покажа. Понеже този месец беше моят рожден ден, имах някакви такива намаления и купони, които ми бяха пратени от разни фирми. Тук, когато имаш мембършип в даден магазин, те ти правят някакви намаления в месеца, когато ти е рождения ден, или ти дават подаръци, или пък ти пращат някакви такива купони с намаления. Затова реших всъщност да направя тези покупки. Имах нужда от някои неща. Започвам с Innisfree. Купих си един шампуан от Innisfree, той е за скалпа. Моята коса продължава да си капе, може би от смяна на сезоните, може би от стрес. По-малко ми капе от преди, но просто бих искала да изпробвам нов шампуан за косопад. И съм много доволна от този. Има страхотен охлаждащ ефект на скалпа, освежава много скалпа и косата ми не се омазнява в продължение на 2-3 дена. Доста ми хареса. Този е с питон сайт, джинсенг и биота сид и би трябвало да заздрави корените на косата. За сега аз два пъти вече си измих косата с него и много ми хареса. Даже ще отида следващата седмица и ще си взема и маската. И ако имат есенция за коса, може и есенцията да се взема, защото наистина страшно много ми хареса тази серия. От същата серия си взех и спрей за корените, който също би трябвало да заздравява корените и да намаля косопада. Ще го пробвам, още не съм го пробвала. Аз имам този на ароматика, но вече ми остана съвсем малко от него и затова реших да изпробвам този на Innisfree. Ще видим какви са резултатите за напред. Бях си наумила, че ми трябва Cleaning Foam с ябълка, Apple Seed. И знам, че имат такава серия в Innisfree. Също имат подобно в магазините на Olive Young. Но тъй като там не го видях, мисля, че вече не го зареждат. Затова реших да изпробвам този от Innisfree. За съжаление обаче вместо Cleaning Foam съм си взела Cleaning Крем. И това е всъщност почистващо мляко, а не фолм. Затова, освен балсам от тази серия, ще се взема и клининг фолма с Apple Seed, с ябълка. Ухая добре и това също почиства грима добре, но на мен ми трябваше измиващо. Затова пак ще посетим Innisfree. Продължавам с една слънцезащита. Това е Tone-Up Watering Serum Sunscreen. И ще го пробваме след малко. Би трябвало да има бял филтър и да е много така водниста консистенция. Аз харесвам такива. Харесвам тези, които са с бял филтър, защото изравняват тона на лицето ми. Сега съм си сложила тоник и крем ампула и след малко ще изпробвам и този слънцезащитен крем, да видим дали ще ми хареса. Купих си също така. Ето това исках да си купя. Това е Nail Cuticle Oil. Мисля, че ще ми бъде много полезно, тъй като моите кожички тук на ногтите много бързо изсъхват и започват да се белят. Затова ми трябваше нещо, което да ги хидратира. Ето това представлява олиото. Апликаторът е много удобен, защото е такова метално топченце и много лесно се нанася около ногтите. Мисля, че ще ми е удобно да го нося в чантата си и да го използвам всеки път, когато ми е необходимо. Между другото, няма хубав аромат, просто аромат на олио, на масло, обаче мисля, че ще е удобно и ще е хубаво така за хидратация на кожичките, да имам един такъв продукт в чантата. Да, това исках да си купя. Купих си също един лак за ногти. Той е съвсем безцветен, но придава невероятен блясък на ногтите. Затова реших да си купя и от него. И така пакетчето се изпразни. Това бяха покупките ми от Innisfree.
и останах много доволна от цената, защото имах 15 000 някакъв купон с намаление, плюс още там за рождения ден и за мембършип по 1000, по 2000 и така се събраха цели 20 000. Така че да, тези покупки ми излязаха на доста ниска цена. На следващия ден посетих и козметичният магазин Olive Young, защото и оттам исках да си купя някои необходими неща. Оттам си взех тази ролка за предната част на косата. Тя е на Фили Мили. Аз имах такава, но я оставих в България. Точно същата като моята вече нямаше. Тази е малко по-голям размер и мисля, че това вътрешното нещо е метално. А моята беше пластмасова, мисля, че или силиконова. Точно забравих, но го нямаше това металното вътре. Тези ролки са наистина много, много добри, придават невероятно хубав обем на предната част. Например, ако косата ви е като моята, много тънка и просто бретона ми стои много без обем. Аз обичам да ползвам ето тези ролки. Харесва ми това, че ролката е по-голяма, защото самият обем след това ще изглежда много по-естествено. И ето така. Мога да сложа малко фиксинг спрей, този е на Jenny House. Така. И ще поседим така известно време, след това ще ви покажа какъв обем ще придаде. Другото нещо, което ме изкуши, това е този лип бам на Вазелин, на марката Вазелин, Rosy Lips. Виждала съм това да го ползват доста корейки блогърки. И затова реших един път и аз да го изпробвам. Тези бяха 1 плюс 1, т.е. 2 и бяха намалени, мисля, че на около 6000. Затова нищо не... прецених, че нищо не губя, ако го пробвам. Не предава, да ви кажа, много силен цвят. Ще видим в последствие дали ще ми хареса. Така, от Olive Young също така си взех ето този комплект четки за грим. Ето така изглеждат. Няколко, вътре са 5 четки всъщност. И са мини размер. Аз много отдавна така имах нужда от нови четки за грим. Не, че се гримирам много често, но понякога, когато ми потрябват, трябва да имам, нали така. Тези също бяха с намаление този път. И ми харесва това, че са така в опаковка и е много удобно да се носят, когато пътувам. Затова имам и такава нова покупка. Много ми харесаха едни сенки на Lily by Red. И се изкуших. Просто нямах намерение да купувам сенки, тъй като аз много не ползвам в ежедневието си, но просто се влюбих в тези. И реших да ги изпробвам. Тези са с самите цветове, са Ash. Забелязала съм, че доста ми отиват цветове, към които е добавено това Ash. И затова, да, имам и сенки с Ash. Тази палитра се казва Saran Halsu Peke Omnan Moburu Buto. И наистина е така, името се превежда, няма начин да не ме обичаш. И наистина е така, аз просто се влюбих в тези цветове. Мисля, че ще ми отиват. Нека сега да ви покажа и самата палитра. Много е красиво. Цветовете са такива убити цветове. Мют цветове, точно такива каквито ми отиват. Има такова като предпазител за сенките вътре. И ето самите сенки. Цветовете са доста естествени в кафяво-розовата гама. Има две, които са блестящи с брокат. Останалите са матови цветове. И да, убедена съм, че ще ми отиват на тона на лицето, защото по моя преценка ми отиват такива бледи мют цветове. И мисля, че тази палитра ще бъде страхотна за ежедневието. Така, нека да видим обема, какво е станало. Ето така.
просто придава супер естествен обем. Сега трябва да отида до магазина Daiso, защото забравих да купя купички, такива някакви пластмасови купички за боята за яйцата. Можех да събера някой, но тъй като аз изхвърлям винаги всички опаковки, просто изключих, че ще боядисвам яйца и по навик хвърлях всичко. И затова сега нямаме такива купички, трябва да отида да купя някакви. И ще ви покажа как ще боядисваме яйца. В Daiso съм и търся такива пластмасови купички, в които можем да боядисваме яйцата. Мисля да купя от тези чаши. Те са 10 на брой и струват само 1000 вони. Мисля, че са достатъчно големи и ще ни свършат работа. И после просто ще ги изхвърля. Купих ето такива гъбички за почистване. Аз много ги харесвам. Почистват много добре всякакви повърхности. Много лесно се чисти с тях. И мисля това да е. Има и ето такива купички, но те са доста на брой. Чак толкова много няма да имаме нужда. Подготвяме се да боядисаме яйца. Мисля да боядисаме и ето такива пътпадъчи яйца. Те също стават много интересни, като се боядисат. Ето ги чашките, ето ги боичките. Ще използваме ето такива боички. Ще оставя децата да боядисват, защото мисля, че много ще се забавляват с това занимание. Те вече нямат търпение. Купих ето такива тампончета, понеже не можах да намеря памук, не се сетих за салфетки, такива хартия кухненска. Затова ще ползваме ето тези тампончета. И така, сега варя последно яйцата. Тези пътпадъчите вече са сварени. И ще започваме. Добавих във всяка чашка 2 супени лъжици оцет и сега трябва да сложа топла вода. Анджо! Йоги Анджо! Децата им мирише на оцет и защо? Гледай, стоят са запушени носове. Чангавки се, а! Сложете си ръкавичките. Ето на тебе ръкавички. Ей, какво толкова оцет? Еми няма начин, така се слага. Така, ето служи слави бъчките във водата. Моля да нас наложи. Така. На. И една такава червена ще сложи. Аз ще сложа. А така, смесваме боичките. Къде са? Ето тук размеси тази. А така. А ня, червено е това, червено. Айде сега. Между другото сварих 10 яйца и нито едно не се спука. Варя яйцата много добре, професионално, явно. Сега, хаго ши понсекал, ирке керан хана ши ноо туде. Омага! Едно ще сложим, ето кова, червеничко. Ето тук ще го сложим. Деня, я ги спун ирке чалова. О, чакам, айго чум го ирке. О, керан да гупта. Ча, спун ро чал чапко, спун ирке хеба. Ага, чал чаба сеге. Айде сега, чончони нерион сео. Чончони, ирке ножо. Ножо, кезок ново еде. Короче. Браво! Уа! Аня, кезок но. Иго, чом обон чондо исоя де. Таран секан хето дего. И мечори то хето дего. Ирон го то хаджа. Мо денен джи буджа. Служете ги. Чон се карен, кнама. Спунро сальсан ножо. Обенямен. Керан. Сеге то роджимен. Породжо стои сника. Децата не боядисват яйца за първи път, но бяха малки, когато последния път боядисвахме. И сега са вече малко по-осъзнати. Те помнят, но все пак им давам наставления, точно как да поставят яйцата, да не ги щупят. Айде, направете сега по един цвят първо. Харан се кари, чомбанги га тези. Тегъл бе много шипен.
Ето ги нашите първи яйца. Горе-долу облъдисахме почти всичките яйца. Децата много се забавляват. Тези малките пътпадъчи яйца се оцветяват страхотно. Вижте само синият цвят. Тук правим още няколко в памук. И това ще е. Таденго. Аня, чокам до ново. Чемиса? Готово! Готови сме с яйчецата. Едното е леко спукано, да не го стисна. Сложила съм малко хартия, за да попие излишната влага, ако някое яйчеце все още е мокро. Но ще я махна тази хартия след малко. Май малко тъмнички не се получиха яйцата, но нищо. Тези пътпадъчите станаха много такива, много хубави цветове. А другите нормални. Дойдохме да едем. Оди Анджика, чучок Анджика? А, де. Шимбал йоги са на рука? А, и чок Анджик имам, де. Етра, шимбал чучок на уджан. Чоки, чоки. Се събуваме. Децата май са много гладни. Дойдоха панчанчетата, ориза, пъстъци с черемпок, ряпа. Имаме и от тези соевите, соевото тесто. Чакаме главното меню. Палачинка, корейска палачинка. Аня, иду малко. Това е главната супа. Всичко си изядохме. Децата отидоха да играят. Апа ни е донесъл подаръци от Япония. Японски рамен, зелен чай. Японски рамен, никога не съм яла. Зелен чай, ей, всеки път забравях да купя зелен чай от магазина най-накрая. Я, буджа, буджа, буджа. Чупам, ча пагети катам, де? Някакви черни спагети, шоколадчета. О, витаминчета. И теги чу моя, иго теги чу моя. Иго две нен офиса сонмалът хачи коко. Витамин С я? А, витамин С. Игото? Да, токатун коя. А, витамин С? Чоттаго? Его може? Микс B1, B2, А, това са смесица витамин B1, B6, B12 и E. О, Хьонсо, иго халчу ала? 좋으면 좋았어. 있으면 좋겠다. 그거 스매트가 이거 어떻게 하냐? 지난 아니면 그거 써 그거 팝하고 짜잔. 야, 그거 야, 근데 어떻게 해?
Дай да ви дам. Сомбро е кое, диле кое, а не го оринко е оринко. Витамин С, японски. Нико витамин С. Шингия ги сен гясо. Ирке ам му пасо на нам. Пьон гапо ще. Ани, Хансея, иго орен кое. Ани, иго та могумен пьон. Таран го ёлджи ма иго. Апа го хеса. Хеса га гатта жоя де. Иго чикен рамен иле. Иго я диле ко. Иго моя. Кваджа. Иго ёра баба иго иго. Сус бадемче. Тези са много интересни. Иго чон чапагети. Чапагети катун де Хансея. Супа. Супа, супа. Но, аро супа. На чем ты робаса? Тук има още един подарък. Премиум ти беги, бе. Ча, ласт, чоколад. Чоколад. А, шоколад. Апа, иго... Ми трябва да го отворим. Мама има подарък за рождения ден. Диор, диор. Thank you. Ома саналяга хан го. Йей. Hair mist. А тук е. А тук е. Японския шоколад. Я да видим. Отписен го са. От тирамису катун де. И чоколе шираго. Пудрон де. А, и рокке. Ани, ома, бой, ома. Ани, а, бандеро хансе. Ани. Хансе. Ани, го бандеро. Бандеро, я, и рокке бьонен го. А, и рокке. Туган де, ерман. Ба-ба. А, иго. Тирамису катун. Шоколада свърши. Тирамису шоколад. Да, много басто. Маджимак, много мани могат да ни надър. Маджимак, чинца маджимак. Вкусно ли? Либо е оттук, като ме надър. В YouTube, YouTube оди са басто? Много мек, много меко. Чинча мани са басто, ибо не. Ама, не, кавам, иди, оти, кога не го От външната страна е с какао. Иго банден тирамису. Много вкусно. Иго банден сарам самджуя. Теге пудуро. Пудуроко кинда джой нанда. Кинда джой? Нанде. Криго. Дани. Кман мокча. Натине маси том масисо. Мъжът ми беше за няколко дни в Япония, заедно с другите офис служители. Заедно бяха отишли на екскурзия и да играят голф. За първи път посещава Япония, въпреки че нали, си живее в Корея и Япония е доста близо. Той не беше ходил до сега там на екскурзия. Беше в Фукуока, доста близо до остров Джеджу, до се пада този град. И разказа някои много интересни неща. Първото нещо, което му е направило много голямо впечатление, това е, че е било навсякъде много чисто. Каза, че много държали на чистотата и че в целия град не е видял един буклук. Каза, един буклук, нямаше един буклук. Търсех навсякъде, но нямаше едно билетче, едно листченце, някъде да е паднала маска, нещо, хартийка. Не, всичко било супер изрядно и много чисто. Каза, че наистина е много по-чисто от Корея. На мен Корея ми се струва така чисто, защото те наистина много поддържат. Представям се, значи, в Япония за какво става въпрос. Бях чувала и аз за чистотата, но нали, бях много изненадана, че и на него това му е направило впечатление. Разказа как един от дните е валял дъжд и са видяли един чичко, човек от чистачите, който се опитвал да изчегърка от земята някаква дъвка и казва, ама то вали, то вали дъжд, а той чисти. И каза, че наистина, наистина силно впечатление му е направил колко се стараят да бъде чисто навсякъде. Разказа за някакъв ресторант за суши. Тук има такива ресторанти. Суши в Япония наричат ориза с суровата риба отгоре. Та, тук също има такива ресторанти и просто сядаш на една маса, при което чиниките с сушито се въртят по една лента и така ти просто си взимаш чиника с суши, което харесваш и което искаш да опиташ. Докато в Япония каза, че самите маси са с определен цвят и ти си поръчваш сушито от нещо като таблет, нали, на масата, правите си поръчките и сушито отново идва на такава лента с чиники, но чиниката трябва да съвпада с цвета на масата. Например, той казва, ние бяхме на розова маса и можехме да взимаме само розовите чиники. Ако, например, има синя или черна чиника, не може да се взима, защото това е поръчка на друга маса. Това също беше и за мен така много интересно. За цените каза, че е така доста по-скъпо от Корея. Не доста, но с една идея по-скъпо е от Корея.
Направо си представям. На мен и в Корея ми се струва скъпо, нали, в сравнение всъщност и в България си е скъпо, много е скъпо. Някои неща дори в Корея са по-евтини, отколкото в България. Но да, той каза, че в Япония е още малко по-скъпо в сравнение с Корея. Каза също така, че е имало страшно много туристи, както корейци, китайци и не знам, всякакви други. Много туристи имало, но корейците наистина били страшно много. Много корейци знам, че ходят на екскурзия, не само в Япония, те ходят напоследък на екскурзия навсякъде, понеже цените горе-долу са все... Дали ще пътуваш в Корея или извън Корея в други страни, горе-долу като цена излиза едно и също, затова много корейци предпочитат да пътешестват в чужбина. Да, общо взето така каза, че имало много туристи и също така, че Wi-Fi е имало почти навсякъде. Каза, че с интернета, нали, нещата също са много добре. Не се сещам друго какво разказваше. Разказваше толкова ентусиазирано. Наистина явно Япония му е направила впечатление. Въпреки, че каза, че този град не е така голям град. Бил е сравнително малък град. Аз сега мисля да се приготвям за утре, защото утре ще е Велик ден и с децата ще ходим в посолството. Трябва да намеря какво да облека и за мен, и за тях. Исках да видя какво ще е времето, защото май пак го дават да вали половиния ден, така че май ще трябва да се обличам по-топличко. Не знам вече какво да правя и как да се обличаме. С това време е много объркващо. Тук ще завърша това видео, за да го посна днес. Отутре ще започна нов влог, в който ще включа Велик ден. Благодаря, че гледахте това видео. Ще се видим съвсем скоро отново. Чао на всички и весели великденски празници! Чао!